Когато пием вино, сякаш се причестяваме с кръвта на земята. Един поетичен символ, безмерно красив и пълен с мъдрост, дарен от християнството. Като свещена благодарност от земята към слънцето, от човек към Бог и от мелник към вечността. Близо хилядолетие преди Христа в Илиада, най-забележителния епос на древния свят, Омир описва сладкото като мед черно неразредено вино, приготвено в земите на север от Елада. То било докарвано всеки ден с кораб, стана на ахейците, а част от него, 12 амфори, били подарък от тракийския жрец Марон за Одисей. Група старогръцки старци, воинствено настроени, се обърнали с молба към поета Анакреон да съдейства да се срещне с ковача Хефес и да го помоли да изкове брони за войниците. Анакреон като поет не е могъл да възприеме това искане на старите гърци, и отишъл при майстора с молба да направи една голяма, дълбока чаша, за да може тя да се пълни с вино, а отвън да бъдат изобразени една лозница с много сладки гроздове и да не забрави непременно върху чашата да бъде изобразен богът на радостта, жизненият, радостният бог Бахус. Столетие по-късно, в поемата «Дела и дни», Хесиод разказва за библинското вино, което се правило в Южна Тракия. Любопитно, но и знаменателно е описанието на заточения в района на Стримон поет Публий Овидий. В тези земи толкова страшно вилнее и в очи севернякът Борей, че изравнява с земята високи кули, вдига покриви, а виното не се излива, а се вади от стомната, като се чупи, запазвайки нейната форма. Лозовата клонка, гроздето са доста символично настанени върху множество каменни паметници и в паметници, той е символ на християнството, в, например в епископската базилика на ранохристиянския Партикополис, чието наследник е съвременния Сандански, също фигурира, но от мелник имаме един изключително интересен паметник, посветен на Дионис с името Аздула, който се съхранява в Белгия. Изнесен е преди повече от 130-150 години. Там основното изображение са лозята, а именно лозовите клонки, листа и грозде. Имаме и още един епиграфски паметник, който ни съобщава, че император Траян е имал домен, имал е собствено вилно голямо имение, производствено на територията на съвременен мелник, което разбира се не изключва възможността там да е имало и голямо винопроизводство предвид старата слава на мелнишкото вино. И се знае все пак, че мелнишката лоза и широката мелнишка е един от малкото оцелели тракийски сортове вина. Много по-късно през средновековието, свидетелството на Овидий ще се превърне в мит. И до днес мелничани гордо твърдят, че тяхното вино е толкова гъсто, че се реже с нож. Земя, по тебе ще прелея от грозде винения кръст.
зефирен полъх на Егея ще кипне във вени моята кръв. И песни, литнали на волю по хълми, пръснати без край, през обръч в бъчвите огромни, съзирам зеления ти рай. Можем да говорим много за виното, за което велики, древни, средновековни, ренесансови и съвременни поети, философи, държавници, политици са дали какви ли не високи оценки. Достига се до там, че някой от тях казва да нямаш вино на трапезата, значи това да бъде ден без слънце. Виното е радост, виното е любов, виното е възможност да преодолееш страдания, мъки, да влезеш в компания, която може да пее, да се шегува. Виното, който го пие, той, така твърдят пак мъдреци, той не мисли за война. Той мисли за най-красивите, за най-благородните неща. Така че виното изисква обаче много преданост от човека. От столетия мелничани ревниво пазят тайните за приготвянето на своето вино. За гостите на Мелник то е мъжкото вино, но местните галевно го наричат нашето комитско. То е било любимото вино и на английския премьер Уинстън Чърчил, който всяка година си поръчал по 500 литра за избата на своето имение в Марлборо. Дори е трудно да си представим как в козени мехове пренасили виното през цяла Европа. Виното помага на човека да бъде поет, да бъде художник, да бъде композитор. Не мислим живота без това чудодейно питие. И аз като жител на село Хърсово, в близост до Мелник, на тия години продължавам да отглеждам лозе, от което правя, струва ми се, чудно вино. Но то се прави пак, ще повторя, с много грижи. Никаква занимара, никаква забрава на това, което лозето изисква от човека. Какво друго може да се каже за виното? То е всъщност и здравословно. Там, където присъства на масата хубаво вино, там не се нуждае човека от лекарства. И това е особено характерно за такова време сега, в което пандемично време, в което ние живеем. Откак се помня, тук зареждам духът под лозова стреха. Да скътам в себе си надежда и свежа муза за стиха. В градчето Мелник, на мечтите, на вис, в планинските била, години вихрани протичат и чеснат утринна мъгла. По вековна традиция в Мелник винаги е било развито гранчарството, който се посвети на него, започва с делва за вино, като първо причестяване с кръвта на земята, защото мелничани знаят, че виното е подобно на човека. Има детство, младост и остарява, но не умира.